Здравейте, приятели! На малка семейна почивка сме из природата, но е рано сутринта, излязах на малка разходка и реших да запиша едно видео, което си го бях подготвил като идея в главата от няколко дни, може би, така че сега е перфектният момент да го направя преди да е станало време за закуска. Искам днес да ви говоря за това как да се договаряте за цена. За мен в по-голямата част от живота ми това е било нещо, за което по принцип не се договарям. Нито когато купувам, нито когато продавам нещо. Но преди да отида директно към съветите, искам да ви разкажа една кратка история. Преди години бях в Мароко и бяхме с още едно момче по работа и в един момент дойде човек, който продаваше чорапи на улицата. И искаше да ми продаде някакви чорапи. Аз нямах нужда от чорапи, но ми се стори интересно и реших да си купя. Купих си на цената, на която той каза, след което този човек някакси беше недоволен. И се тръгна. А момчето, с което бях там, той от над 5 години вече живееше там. И той е европеец, французин, но ми каза, ти всъщност го обиди. И се зачудих, как така съм го обидил? Нали, защо съм го обидил? Защото всъщност той не иска да ми ги продаде на цената, която казва. Той иска да се договаряме. И на мен това ми беше... Малко имам ушички. На мен това ми беше много странно, тъй като аз съм свикнал, като отида в магазина, като ми кажеш една цена, аз да съм съгласен на тази цена или да не съм съгласен. Но ако не съм съгласен, просто отивам някъде другаде или си купувам нещо друго. А не да се пазаря за тази цена. Но започнах точно тогава да експериментирам. Защото постоянно имаше хора, които продаваха неща по улиците и започнах да се пазара с тях, доколко мога да свалят цената. И това беше забавен процес, но не част от характера ми. Особено в Европа, това, което се случва, е, че в повечето случаи за крайния потребител няма опция за договаряне на цената. Но между бизнеси има такава опция. И е хубаво да знаете според вашия характер как да действате. Особено ако сте като мен и не обичате да се пазарите, не обичате да слагате някаква голяма надценка с идеята после да свалите цената, това на мен е много скучно и много неясно, объркващо, защото в крайна сметка, ако някой се съгласи на по-високата цена, ти го мамиш, защо просто да няма една ясна цена, която хората да приемат? Така мисля аз. Може би ти не си така, но ако си като мен, искаш нещата да са по-прости, но въпреки това се сблъскваш, или все още не се сблъскал, но ще се сблъскаш с хора, които, когато продаваш нещо, ще се опитат да свалят цената, съм ти подготвил около 10 съвета, с които искам да ти помогна да не губиш в една такава ситуация. Да не губиш. И трябва да призная, че това на мен не ми харесва, тази игра на договаряне в такъв случай, за пари конкретно, но понякога е наложително. Как да избягаш от тази ситуация? Първият съвет е: предложи услуги или пакет от услуги по такъв начин, че ако не ги купят от теб, ако не ти платят на теб да извършиш тези услуги, да няма никакъв начин да ги намерят някъде другаде в същия формат, по същия начин и със същите условия. Или иначе казано, ако в един супермаркет хляба е 1,60, а в другия супермаркет хляба е 1,50, нямаш никаква причина да го купиш за 1,60, защото е един същ хляб. Но ако в един супермаркет хляба е 1,80, на много добър хляб, а в другия супермаркет е 1,20, обаче е просто обикновен хляб, тогава можеш да се замислиш върху това дали се заслужава или не. Съответно, първият ми съвет е да си формираш услугите по такъв начин, че или да купят от теб, или въобще да не купят. По този начин, ако човека е решил да купи или да ти плати за тези услуги, той ще ти плати. И няма накъде да бяга. Окей? Това е, което ние правим в много случаи. Така си правим услугите, че особено за най-сериозните услуги, които продаваме, там няма бягане. Или го купуваш от нас на съвсем нормална цена, или имаме опцията да откажем да ти го продадем, ако искаш да го търси от някъде другаде. Успех пожелаваме, но сме наясно, че няма човека да го намери в същия формат и с същите характеристики
на друго място. Това е първата точка, да предпазиш гърба си и да направиш така, че човек да бъде малко по-ограничен в избора си. Или избира теб, или никой. Втори съвет, обвържи услугите и цените си с други фактори. Какви фактори? Например, хора. Ние сме фирма, по принцип аз се договарям за цени, за услуги и така нататък, но имам служители, на които им се плащат заплати. Така че, не е просто какво аз се договоря с някой и използвам това нещо, за да нямам абсолютната свобода да се договарям за каквото и да е. По този начин аз имам един минимум от цена, която трябва да взема, защото ако не я взема, означава, че някой служител няма да се плати честно за труда му, което е недопустимо. Каквото се изработи един човек, трябва да се получи заплащането за това. Съответно, аз вече имам някакви ограничения, една минимална цена, под която няма как да падна. Ако клиента иска да бъде по-ниска цената, трябва да се потърси доставчик на услуги някъде другаде, защото ние не можем да му предложим. Съвет номер 3. Ако усещаш, че разговор излиза от контрол, или иначе казано, после ще се фокусирам малко повече върху това как може да излезе от контрол, но ако ти... Горате много комарчите, мушички. Ако ти усещаш, че човека срещу теб започва да контролира разговора и ти започваш да губиш силата си, примерно направи ти предложение за цена, която на теб не те устроя в принцип, но пък искаш да му кажеш да. Ако се чувстваш, че той те е изкарал извън твоята зона на сигурност, най-голямата грешка, която можеш да направиш, е да му отговориш. Каквото и да е. Да или не. Всичко би било грешка. Не му отговаряй. Кажи му, окей, ще обмисля това, което ми предлагаш, нека ти отговоря утре. Или нека ти отговоря след 2 дни. Защо? Защото когато ти си в един разговор, става една игра. Една игра психологическа, която прави така, че ти вече не си наясно с това, което се случва. И е малко рисковано. Каквото и решение да вземеш, то би било повлияно от актуалните ти мисли и емоционално състояние. Така че, в един такъв случай, просто не отговаряй. Кажи, окей, радвам се, че поговорихме, нека ти дам отговор утре. И имаш 24 часа да обмислиш или дори да се посъветваш с колеги, с който и да е, за това дали конкретно това предложение е добро, дали тази сделка е добра или не. Окей? Значи, вземи си време. Просто, ако усетиш риск, не влизай там. Защото е много вероятно човека срещу теб да има много повече опит от теб в договарянето и без да се усетиш, по много приятен начин да те изпързаля. Но, когато отмине тази емоция, след час, два, три, ти започваш да мислиш много по-трезво. Така че, отговаряйки му на следващия ден, е много по-вероятно да не допуснеш грешка. Съвет номер 4. Не позволявай да те победят с надмощие. Това е подобно на миналото, но ако все още не ти се случва, със сигурност ще се случи, да влезеш в фаза на преговори с определен човек, който представлява определен бизнес, но този човек да, както вече казах, да има доста опит и да използва психологически методи за надмощие. Или иначе казано, влизаш в офиса му, за да преговаряте, той е, да речем, на висок стол, теб те слага на малко столче, слагате, позиционирате по такъв начин, че ти се чувстваш по-малък, по-нищожен, говори с стабилен, дрезгав глас, гледате проницателно, или пък мълчи и говори бавно, за да се приеде тежест. Това ти изглежда така, както ти го разказвам, ти изглежда като и какво ще стане. Не е така, защото когато ти отиваш да преговаряш, си има рискове и ти си притеснен и тези неща, дори да си дадеш сметка за тях, те оказват огромно влияние в съзнанието ти. Огромно влияние. Така че трябва да ги избягваш или когато си в такава ситуация, да не позволяваш да ти повлияе толкова много. Ако ти почувстваш, че си в такава ситуация, още от началото можеш да си дадеш сметка за това и да кажеш, окей, нека се поговорим с този човек, нека обсъдим всички възможни опции, но от началото да си знаеш, че няма да му отговориш. Няма да му дадеш отговор на момента, защото си под влияние на определена стратегия и тактика, която той явно използва много време. На мен ми се е случвало доста пъти. Будилник за 8,
отдавна съм станал. На мен ми се случва от доста време и определено тези хора ги усещам от началото. Но важно е да си отпуснат, свободен, усмихнат, така че да ми покажеш, че това при теб не минава, но да си карат както си искат. Когато те прекалят с това надмощие, аз много често им показвам, че това не е начинът, по който аз работя. Аз работя с хора и аз съм човек. И ако някой от самото начало... това е много добър съвет. Както потръгне разговора от начало на срещата ви, така ще продължи и ще се задълбочи в процеса на работа с дни, седмици, месеци и дори години. Така че, ако ти позволиш от началото да те мачкат с надмощие, това просто предначертава едно много кофти бъдеще за цялата ви съвместна работа. Просто ти ще бъдеш постоянно смачкан и много по-трудно ще се издигнеш в тези взаимоотношения. Така че от началото или го изслушай, или ако си малко по-смел, бъди усмихнат, пусни някой базик, кажи нещо, което компрометира бизнеса му или изтъква някои слабости, защото тези хора, които се държат надменно и използват надмощие в преговорите, това, което най-много може да им причини болка, е да изтъкнеш тяхна слабост в разговора. Нали, представи си един костюмар, който ти говори така, отгоре, все едно знае всичко, и ти си никой, и ти си му длъжен. И изведнъж ти се стоиш така усмихнат и му кажеш: да, между другото, това, което публикувахте онзи ден в социалните мрежи, просто беше абсурдно. Намерете, моля ви се, някой човек, който да не допуска толкова печатни грешки, в смисъл... Поне се постарайте да имате някакъв свестен имидж, нали? Ако искате, можем да ви помогнем с това. Нали? Такива неща, които да не са като заяждане, но по-скоро да са като да демонстрират, че те са се изложили по кофти начин. Аз използвам такива техники, когато видиш човека срещу мен се опитва да изтъкне колко е велик. Хем ме е извикал да му помогна, за да му вървят по-добре нещата, хем се опитва да ми демонстрира, че той е номер едно. Не говорим тук за номер едно и номер две, говорим за съвместна работа. И ако ние не сме на едно ниво, защото аз представлявам бизнес и ти представляваш бизнес, ако не сме на едно ниво и ти се опитваш да бъдеш много отгоре, аз ще се опитам да те сваля. И ако не успея да те сваля, просто няма да разговарям повече с тебе. Тръгвам си и никога няма да чуеш от мен. Така действам аз. Просто защото не искам да се забърквам в взаимоотношения, които след време да ми създават напрежение и да отнемат удоволствието от работата, която върша, защото това отнема и от потенциала на работата, която върша. И след тези 4 съвета искам да продължим с петия. Той е свързан с някои от предишните и е свързан с ценообразуването. Какво се случва? По принцип ти предлагаш една услуга и тази услуга си има цена. Човека срещу теб ти казва: 10 лева ми е много, защо не 8? Айде да направим 8, така на мен ще ме по-спокойно. Виж какво правя аз. Всяка една услуга в ценоразписа ни е съчетана от много малки услуги, които си имат отделна цена. Нека ти дам един пример. Много проста услуга. Публикуване на Facebook статус. Нали, поддръжка на социални мрежи, Facebook, в един ден трябва да публикуваме нещо. Facebook статус, който има изображение, има текст, има и публикация. Добре, има цена за създаване на изображението. Ако клиента ни даде изображение, има цена за обработка, ако то трябва да му се добави лого или надпис или нещо такова. Има се цена за това. Има цена за написване на текст към този пост и има цена за публикацията на това нещо. И в крайна сметка пише в... реално е един пост, една публикация. И когато клиента каже: добре, не можем да го свалим с 20%, аз веднага му казвам: ама разбира се, сваляме го с 20%, ние правим всичко, обаче ти си го публикуваш. Добре, в крайна сметка за какво ви плащаш? Не, ти плащаш тези 80% за това, ако искаш 20% по-ниска цена, ти си го публикуваш. Ако искаш, можем и 50% по-ниска цена да ти направим, тогава ти си го публикуваш и преглеждаш текста за правописни грешки. Добре, окей, съм на 50% по-ниска цена. Разбираш ли тук каква е техниката? Не му сваляш цена на определена услуга, а просто във всяка една услуга ти си вкарал много малки услуги, които по ценоразпис, това е много важно, по ценоразпис си ги описал детайлно. Така че когато човека каже: аз искам да ми е по-евтино, окей,
и 70% по-ниска цена мога да ти дам. Просто премахвам 70% от услугите. Нали, той каже, е не, аз искам пълната услуга, но на 80, но за 20% по-ниска цена. Аз мога да му кажа, добре, аз искам пълната цена, обаче да ти дам 20% по-малко услуга. Тогава какво правим? Нали? Ти си бизнес и аз съм бизнес. Значи в крайна сметка единия трябва да излезе глупак в тази ситуация. Плащаш се за това, което получаваш. Ако искаш 20% по-ниска цена, получаваш 20% по-малко услуга. Доста е просто. С това нещо, много трудно, някой търговец може да се пазари. Но, ако все пак продължи да се пазари, тогава се връщам на предишните съвети, където ти споменах, че обвързваш цените на услугите с това, което получават служителите. Съответно, ако някой настоява за по-ниска цена, аз му казвам, добре, виж сега, това е което реално получава мой служител. Защото цените ни се формират по доста сложен начин, с такива цели точно. И аз му казвам, ти на практика искаш аз да не платя част от заплатите на моите служители. Колко месеца мислиш, че те ще работят за теб или за мен? Това няма да се получи. И ако настоява още, реално в ценоразписа и в всяка оферта, която ние изпращаме, има една клауза, в която пише, че едно необосновано поискване за намаляване на цената на дадена услуга автоматично я покачва с 10%. Това вече е абсолютно нечувано, никой не го прави. Кога използваме това? Това използвам, когато виждам, че с този клиент няма да е приятно да работим, а ще ми е досадно и предпочитам или да взема пари за това, че ще ми е досадно да работя с него, или той да се откаже. Защото е много кофти да кажеш на клиент, не, няма да те обслужа. По-добре му качи цената. Така че или да се откаже, или цената да компенсира за това, че ще бъде досадно да работиш с него. Защото виждаш, че ще бъде трудно. Това неправилно ли е? Няма неправилно нещо в бизнеса. Ти си този, който взима решенията, ти си този, който поставя цената. Никой не може да ти каже, че цената ти е неправилна. Ако ти искаш да ми продадеш едно кисело мляко за 25 лева, що да е неправилна цената? Аз може да не съм окей с това, но може Николай да е окей с това, защото това мляко е от еди какъв си сорт крава, която пасе еди какъв си сорт трева и реално ти решаваш, че струва 25 лева това нещо. Николай решава, че е готов да ти го плати. Какъв е проблема, че аз не искам да ти го платя? Няма никакъв проблем. Всеки влак си има пътници, нали така? Съответно, няма такова нещо като висока и ниска цена. Но всичко става с договаряне. Така че, ако клиентът ти настоява за намаляне на цената и ти видиш, че няма да е лесно това, покачи му цената. Той ще бъде шокиран, обиден, няма да разбира за какво се случва в момента. Правил съм го, между другото, когато виждам, че клиента играе с надмощие, с голямо его и така нататък, колкото да ме смачка, аз му качвам цената. Той поглежда, буквално хвърля офертата на масата и казва, това е много. Аз му казвам, това е което е. Ако искаш, отдолу е написан номера ми, благодаря ти за отделеното време, здрависваме се, ставам, обръщам се и се тръгвам. Както иска. Както иска. Разбираш ли? Съвет номер 6. Това видео става малко дълго, обаче се опитам да бъде изключително изчерпателен. Ако си наясно, че човека, с който ще преговаряш, ще се опита да свали цената и все пак искаш да влезеш в преговори, но искаш да можеш да свалиш цената, тогава това, което можеш да направиш, не просто да покажеш цената, а да я надуеш, интегрирайки допълнителни услуги, които примерно няма да са му реално необходими, но спомагат за това да дадеш по-висока цена, така че когато той иска по-ниска цена, ти да свалиш цената, примахвайки тези услуги, които на него не са му необходими, той пак ще се чувства щастлив, защото ще получи това, за което плаща, но в същото време ти няма да загубиш нищо. Защото това, което елиминираш като услуги, е безсмислено. Първоначално ти си го вкарал като нещо безсмислено и знаеш, че е безсмислено и няма нужда от него. Така че всички са щастливи. Правим го, когато много често създаваме три пакета. Един много ефтин, така че всеки да може да си го позволи. Втори, който да е изключително интелигентен, защото има всичко необходимо на добра цена, цена на която ние сме доволни, а на клиента не е прекалено скъпо, получава реално това, за което плаща. И един трети пакет, в който има един куп допълнителни услуги на много по-висока цена, така че ако някой иска да се чувства велик и да поръча най-скъпото, но пък да му излезе най-ефтино,
просто махаме няколко услуги, които не му трябват и готово. Но това принцип не е нещо, което ми е интересно на мен. Все пак, за някои услуги го правим, има хиляди методи. Тук нещо много важно. Веднъж допуснах една голяма грешка, която исках да ви разкажа. Няма да разказвам детайли, защото иначе това видео ще е много по-дълго, но никога не се договаря за цена на продукт или услуга, която клиентът ти не познава. Или иначе казвам, не можеш да отидеш и да продадеш нещо, без да си го показал. Защо? Защото ти се пазариш за цена, но не и за качество. Чакай малко, как ще се пазариш за цена, ако клиентът ти или потенциалният ти клиент не знае какво купува? Той се пазари просто защото се пазари. Просто защото иска да направи всичко възможно цената да е възможно най-ниска, без значение какво се случва с качеството. Та отидах веднъж на една среща, бяхме с един колега и много ме завъртяха, много смъкнахме цените, защото започнахме да казваме цени, без да покажем реалния продукт. Свалихме много цената на продукт, без човека да го познава. Той казваше, да, ама на мен ми го правите за три пъти по-ниска цена. Ние свалихме малко цената. Естествено, това, което му правят за три пъти по-ниска цена, беше просто под всякаква критика. В крайна сметка, когато трябваше да му изпрати обаче оферта, тогава си дадох сметка за грешката, която съм допуснал и как са ме подвели, аз съм допуснал да ме подведат. Той човека си е търговец. Той не е лош човек, просто е търговец. Аз съм бил в грешка, защото съм позволил да ми завърти главата, така че му пратих малко по-стабилна оферта и той повече не се обади, но като иска най-ефтино, след това видяхме какво се случва с най-ефтиното. На практика беше смешна ситуацията, но от гордост той не ни се обади пак на нас, няма значение. Въпросът е, че не се поддадохме на тази манипулация и вие не се поддавайте, но имайте това предвид. Никога не се пазарете за цена без нещо да бъде изпробвано, видяно, пипнато, тествано. И сега можете да кажете, добре, ако продавам нещо абстрактно, как да го покажа на клиента, как той да го пробва? Следващ съвет. Предложи демо версия или демо период. Примерно, когато ние стартирахме с фирмата, искахме да покажем малко по-различен тип услуги, които просто на приказки няма смисъл да се продават, защото да, ние ги продаваме на приказки, но на приказки не можем да го продадем толкова добре, че вземем добри пари за това нещо. Затова давахме демо версия. Примерно един месец безплатно. За този един месец ние показахме невероятни резултати, всъщност съвсем вероятни, невероятни и малко трики дума, и тогава се договаряхме за цената. След като измине този период, може един месец, може една седмица, може един ден, зависи какъв тип услуга предлагаш, но по-добре е да предложиш нещо безплатно, което след това да го използваш за портфолиото си, но в същото време ти позволява да се договаряш за цената, след като вече клиента е изпробвал тази услуга или продукт. Това ти дава възможността да вземеш много повече пари за нещо, защото вече е пробвано и вече клиента знае колко точно е качествено. И знае какво няма да получи, ако не ти плати цената, която ти искаш. Сещаш ли се? Предпоследен съвет. Ако си в сферата на услугите и услугата ти представлява нещо, което могат да се допуснат грешки или може да се изискват подобрения или редакции от страна на клиента, обмисли добре колко редакции си готов да направиш. Не казвай, да, това е включено в редакциите, да, ще се го редактираме. Защото има хора, които ще поискат 5 пъти повече редакции, отколкото ти си обмислил, че можеш да направиш. Съответно, това, което се случва, ще ти взимаш 5 пъти по-малко пари за дадена услуга. Това не трябва да се случва. Затова, или предлагаш услугата и отделно имаш цена за редакция, или предлагаш услугата с, да речем, 2 редакции и допълнително се доплащат следващите, или услуга без редакции. Зависи каква е услугата, естествено. Помисли го това нещо, защото има хора, които ще се възползват от тази слаба точка, за да те стискат на макс. Това се случва постоянно с хора, които се опитват да го направят с нас. За да не го допускаш, просто предвиди тази част и винаги добавяй редакциите като допълнителна услуга с заплащане, дори то да е символично, за да знае, че ако те искат още редакции, защото най-редовно не е просто редакция на грешка, която сме допуснали, а то е редакция на първоначалната им идея. Значи хората казват, че искат едно нещо, ние го правим, след това казват, знаеш ли, всъщност сега това не ми харесва, така искам да го направя по друг начин. Окей, няма проблем, правим го. Оф, ама то сега май музиката не е добре.
тук вече става много. Разбираш ли? И ако ти не си ги предупредил предварително, може да стане леко кофти ситуация да кажеш, добре, обаче това струва пари, допълнителната редакция. Е, не, нали ми каза, че цялото правене на това видео примерно струва толкова. Тогава е трудно да излезеш от ситуация. Така че просто го казвай от началото. Съвет номер 10 и последен за днес, който искам да ти дам. И това е, може би, най-важният съвет от всичко. Ако не си доволен от сделката, от преговорите, от условията, не приемай сделката. Няма такова нещо, като неудобно ми е, ама то сега малко кофти става, защото ние от 2 часа говорим или от 2 седмици говорим и не съм доволен. Човека срещу теб би го направил. Човека срещу теб би се отказал в последния момент, ако той не е доволен. Ако ти си нов в бизнеса, най-вероятно минаваш през същите неща, които съм минал и аз. Това да ми е неудобно, това да се преснявам, ама какво ще си помислят, ама какво ще си кажат, ама аз така ще се изложа, ама то това е некултурно. Глупости. Ако не си доволен от сделката, не я приемай. Просто кажи, супер беше разговора, много приятен човек си, но аз не съм щастлив с тези условия. Това е. Съжалявам. Директно му казваш, не е въпрос на договаряне, просто не си доволен. Защото може да не е въпрос на пари, може да е въпрос на събеседника ти, да не е качествен човек, да не е приятен човек. Или да виждаш, че имате много проблеми заради характера му. Просто кажи, виж, както при мъжете и жените, всеки си има човек, с който трябва да бъде, и много други хора, с които не може да бъде, защото просто не са съвместими. В конкретен случай аз виждам, че нашите бизнеси не могат да бъдат съвместими, нашите характери не могат да бъдат съвместими. И виж, защо да чакаме до момент, в който ние да се развалим отношенията, за да спрем да работим заедно? По-добре е просто да не започваме, защото просто можем да се запазим едни добри взаимоотношения и виждам, че няма да стигнем далеч. Просто това ще бъде една загуба на ресурси, време, пари от страна на двама ни. Защо да минавам през това нещо? Не съм доволен, разбираш ли? Просто не съм доволен. Благодаря ти за отделеното време. Нека те почерпя аз това кафе или тази бира или каквото е, или този обяд. Довиждане. Това е. Не става въпрос да бъдеш арогантен, не става въпрос да бъдеш груб. Става въпрос за това да бъдеш директен. Много хора се страхуват от това да бъдат директни и точно за това губят. На първо място съм аз в това. Много съм губил заради притеснения, кое е културно, кое не е културно, и докато се преселявам за тези неща, ми се качват на главата и се давам сметка, че в бизнеса няма правила. Всичко е както си го направиш. Така че, ако не си доволен от сделката, не я приемай. О, вау, това видео стана доста дълго, обаче искам да ти кажа нещо. Нещо, което хората не разбират много често, е, че когато ти се преговаряш днес, ти не преговаряш за днес или за утре. Ти най-вероятно преговаряш за седмици, месеци и дори години напред. Така че това, което се договориш сега, е важно да бъде така измислено и така направено, да бъде добра сделка, за да бъде наистина нещо, от което да бъдеш доволен с времето. Не подценявай тези съвети, защото аз не съм ги прочел в някоя книга, не съм намерил някой блокпост, колкото да изваря няколко съвета и да запиша това видео. Това е на база моя личен опит и моите лични грешки. Аз съм от може би 10-ти години се занимавам с бизнес, но аз все още съм в началото. Аз все още не съм някакъв експерт, не мога да го твърдя, но съм допуснал много грешки. И тези съвети са доста базови, които ти давам. Те не са супер сериозни професионални съвети за договаряне. Но ако ги вземеш под внимание, ти гарантирам, че ще си спестиш множество безсънни нощи, множество главоблъсканици и моменти, в които ще съжаляваш за просто сделки, които играят против теб. Така че, наистина, обърни внимание, ако трябва, гледай отново това видео, но не мога ти обясня просто колко съм страдал, за да науча тези толкова базови неща. Окей? Ще се видим съвсем скоро. Успешен бизнес!